Доста пъти ми се разминаваше. За един шамар там ми даваха 9 години. Да, бъда честен, не съм зачитал по-голямата част от законите. В целия затвор, както има една тоалетна с 4 кликала. Стари мебели, стари легла, дограмата. Това е постоянно мизерен, мириши. Имаше мишки, плъгови тук. Наистина условията бяха относими. И след ремонти е пет по-добре. Девет е почти като хотел. Килите са чисти, приятни. Това, че участва в ремонта, ми намаля присъдата. 3 месеца по-малко ще лежа от присъдата си. С помощта на норвежкия финансов механизъм бе реализирано и реновирането на сградата. В интерес на истината аз срещнах Бог. Няма да се връщам по стария път. Ако истински си вярваш в Бога и в името Му, Той наистина ще те прости.